Добро утро с посветил нас в 7 сутринта. Централната избирателна комисия излезе с решение след полунощ за броя на мандатите на партиите в новия парламент. Коалицията ГЕРБ-СДС ще има 75 депутати или с 20 по-малко, отколкото след предишните избори. С първото си явяване на избори, партията на Слави Трифонов спечели 51 места в парламента. БСП ще има 43 депутати при 80 в миналото народно събрание. От партиите в предишния парламент само ДПС ще има повече депутати, 30 или с 4 повече. Демократична България вкарва в народното събрание 27 представители, а коалицията Изправи се мутри вън ще има 14 депутати. От списъка с депутати бяха извадени 8 народни представители, 2 от ГЕРБ и 6 от ДПС. От ГЕРБ това са Бойко Борисов и Павлин Ганчев. От познатите лица на ДПС това са Хасан Азис и Искра Михайлова. Те няма да влязат в новия парламент. 50,61% е активността на тези избори. 790 000 са предпочели машинното гласуване. В същото време малко над 33 600 души са гласували с не подкрепям никого. Броят на недействителните бюлетини на парламентарните избори е 86 527. Решението на ЦИК трябва да се обнародва в Държавен вестник. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. За последните 24 часа намалява процентът на новооткритите случаи, но се увеличава броят на пациентите с COVID-19, които се нуждаят от интензивна грижа. 2957 са регистрираните нови случаи при направени 16083 теста. Така положителните проби за денонощието спадат до 18 на 100 от всички изследвания. Хоспитализираните пациенти са 10404, но 813 от тях са в интензивни отделения. 3314 са излекуваните, а починали с COVID-19 са 136 души. Поставените ваксини за последното денонощие са 19063. От нас движението от 5 до 9 км на автомагистрала Тракия ще се осъществява двупосочно в платното за София. Преминаването в платното за Бургас се ограничава за ремонт на настилката в около 500 метровия участък при 7 км, където вчера възникна пожар след пътен инцидент между два тежкотоварни автомобила. Нанесените щети налагат реконструкция на настилката в отсечката и полагане на нови предпазни огради. Предвижда се аварийните ремонтни работи да завършат до края на седмицата. След това ще бъде затворено платното за София при 7 км на автомагистрала Тракия, за да се отстранят щетите по настилката в 200 метров участък. Там ще бъде подменен износващият асфалтов пласт. Необходимо е шофьорите да карат с повишено внимание и съобразена скорост, като спазват стриктно поставената сигнализация. Поредна нощ на насилие в Северна Ирландия. В Белфаст полицията беше замерена с камъни, котели, молотов, а силите на реда отвърнаха с водно оръдие. Заради вълненията парламентът на Северна Ирландия възобнови работата си извънредно, въпреки че беше в великденска ваканция до 12 април. Дъблин, Лондон и Вашингтон призоваха за спокойствие. Безредиците продължават близо седмица. Формален повод за напрежението стана отказ на прокуратурата да образува дело срещу членове на партията на ирландските националисти Шин Фейн за нарушаване на коронавирус. Ограничения. Сцените на насилие са на фона на растящо разочарование след пробританските юнионисти и заради търговските бариери след Брекзит между Северна Ирландия и останалата част от Великобритания. Влошени са отношенията между протестанти и католици в местното самоуправление. Много католици искат обединение с Ирландия, докато протестантите са за оставане в Обединеното кралство. Един човек беше убит с 6 ранени при стрелба в предприятие за мебели в Тексас. Състоянието на пострадалите е тежко. Предполага се, че стрелецът е служител на фирмата. При пристигането на полицията той не е бил на мястото. Не са известни мотивите за атаката. Това е поредната масова стрелба в САЩ за последните седмици. Инцидентът се случи часове след като президентът Джо Байден обяви мерки за контрол на огнестрелните оръжия. На пресконференция в Белия дом той заяви, че предложението не противоречи на втората поправка в Конституцията, която гарантира правото на гражданите да притежават и да носят оръжие. В рамките на 30 дни Министерството на правосъдието ще разработи свое предложение срещу използването на самоделни пистолети. Те може да бъдат закупени на части или сглобени в домашни условия за по-малко от 30 минути. Днес обявявам няколко основни стъпки на моята администрация, които целят да ограничат епидемията от насилие с огнестрелно оръжие.
Над 10 милиона френски граждани са получили първата си доза ваксина срещу COVID-19. Резултатът идва една седмица по-рано от поставения от правителството срок. Париж се надява да ускори вакцинационната си кампания наред с едномесечната национална карантина, която е в сила от миналия уикенд. На националния стадион, северно от Париж, вече са поставени 4000 дози след отварянето на съоръжението като вакцинационен център на 6 април. Целта е там да се поставят по 10 000 инжекции на Pfizer и Moderna всяка седмица. И докато препаратите на Pfizer и Moderna се приемат добре, 71% от французите нямат доверие на ваксината на AstraZeneca, според проучване, публикувано във вестника Figaro. Жители на островната държава Сейнт-Винсент и Гренадини получиха нареждане за евакуация. Причината е повишеният риск от изригването на вулкана, който не е бил активен от 1979 година. През 1902 година изригването на вулкана Суфриер отнема живота на повече от 1000 души. Следващата емисия новини е в 8. Останете с деня, започва и Христина Христова, но преди това прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Добро утро с прогнозата. Днес ни очаква предимно слънчево време. Температурите тази сутрин са между минус 4 и плюс 4 градуса. След обяд над източната половина от страната ще има временни увеличения на облачността, но само на отделни места ще превали слаб дъжд, а вятър ще се ориентира от север, ще бъде слаб, в източна България ще остане доумерен. До вечерта ще отслабне и там, на места и ще стихне максималните температури между 8 и 13 градуса. И в планините днес, предимно слънчево време, малко повече облаци ще има в следобедните часове, но само на изолирани места ще превали слаб сняг. Ще духа умерен, временно силен северен вятър, който след обяд ще отслабне. Температурите в курортите малко под нулата, на леко минус 3 градуса. Предимно слънчево време и на Балканите днес, и макар че температурите слабо ще се повишат, в повечето райони от полуострова ще останат по-ниски от обичайните за април. На Пиренеите ще вали дъжд, а до вечерта ще завали и във Франция. Валежи от сняг ще има на британските острови, както и на скандинавския полуостров и Финландия. У нас през почивните дни все още сутрешните температури в голяма част от страната ще бъдат отрицателни. Дневните ще започнат да се повишават и в неделя максималните ще са между 15 и 20 градуса в повечето райони. В събота и неделя, както и в началото на новата седмица, ще преобладава слънчево време, а затоплянето ще продължи и във вторник температурите ще достигат, дори ще надхвърлят 20 градуса. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.